Продаваме големи... Чакай, дай от началото забравих. Продаваме големи буркани. Това са буркани, виж, снимай. Има 6 литра, 8 литра и половина, 10 литра, 15 литра и 20 литра. Това са големи буркани за троши, таратор, кой каквото иска всичко слага. Е, така се затварят. Ето ги. Буркани за всичко се използват. Имаме и на едро, и на дребно различни видове буркани. Тия долу са примерно... къде са? Това е 8 литра и половина с етикет. Какво пише, да не знам. Ето. Това е буркана 8 литра и половина. Тия са 6 литра. Има 10, 15 и 20 литра. Който му трябват буркани, такива с пластмасова капачка, големи буркани, да звъни. Айде, заповядайте.